Аз съм Боби Фростмайнър и днес ще ви представя моето Minecraft Pocket Edition оцеляване, втори епизод. И да започваме. Започваме с оцеляването. Както от предишния епизод знаехте, бяхме в мина, за да търсим ресурси. Ако се чува един звук, извинете ме. За сега не сме намерили още нищо. Само 27 айрон, което е пак е много добре. За първият епизод. За първият епизод 27 айрон е много добре. 29 айрон де. Вече ги събрахме. Сега ще спра клипа, защото има много ужасен шум и няма да можете да чувате. И до след малко. И пак сме тук, вече този звук не се чува, вече може да си играем спокойно. И да оберем този айрон. Този клип може, мисля да го направя по-дълъг. Сега ще излезем от мината, за да изпечем айронът, който сме събрали. Тук взехме в честовете предишния епизод. Ето и още желязо. Не го изкопаем и него. Ето, че и него изкопахме. И сега ще излезем отвън. Защото вече превзехме цялата мина. И така, опс. Ето ни отвън. Сега ще изпечем айронът, който сме събрали, но ще ни трябва още едно кол. Едно айрон. Едно каблстоун. Извинете ме, че за объркването, но просто много неща са ми в главата и се обърквам вече. О, не, забравихме кол. И отиваме да намерим кол. Ето, че намерихме кол. Да видим дали ще ни стигнат 5 кол, като намерим още. Ето, че се въртим и в кръг. И ето, че намерихме още. Да видим дали ще ни стигнат. Намерихме целия кол, който ще ни е нужен. Затова отиваме да изпечем айрон.
Сега ще изчекаме да се изпече този айран. Докато ще си направим една ризница. И ще търсим хубаво место за къща. И ето, че имаме 4 айран. Извинете, че не говоря много, просто няма какво да кажа. Ето, сега ще направим едни панталонки. Да го гледаме за хубаво местенце, за една къщичка. И мисля, че намерих хубаво место, но просто нямам дърва за го направя. Ето, че имаме вече и каска. Вече имаме и бутушки. Още едно айране и ще си направим брадва. Не, още две айран. Не трябва за брадвата. Да, още едничко. Ще изчакаме да се направи. Ето, че и едното айран е готово. Сега да отцепим малко дърва. Събрахме 13 дърва. И колко айран имаме? 5 айран. Ето, че вече е ден. Тъкмо ще съберем още малко дръвца за нашата къща. Вече имаме 9 айран. Да побием малко кокошчици. Ето и една ябълка. Няма да ми избиваш ябълка. Няма ми избиваш. Ето, че те изех.
ябълка. Къде отиде? И мисля, че да спирам клипа, когато се събере целият айрон. А през това време мисля да събера малко дърво и в другия клип ще направим къща. Където ще живеем. И мисля третия епизод на моето оцеляване да бъде с някой друг човек. Да направим мултиплеер оцеляване в този, не в друг сервер. Още малко айрон и ще спирам клипа. Тък му ще съберем още малко дърва, за да ги закръглим на 30. Или да съберем половин стак. Вече имаме половин стак дърва. Имаме. Ето, че имам и още една ябълка, която е паднала от това дърво. И това беше от мен, хора. Ако ви е харесал клипът, не забравяйте да се абонирате. И ако е така, не забравяйте също да харесате клипа. И това беше. И довиждане!